персонала, машини, тя си да поставя множество култура. Подръчва, когато администрация на Мирко е някакъв стар на група, какви за тази център, те си да стрегат Търсен Алпърс, това ще трябва да спасим от спасим да поздравя там, ти вече да стартам от контролите на специфичните, контролите на графика, контролите на графика на специфичните, and we also